днес ще играем за Стелян Drive Hits. С Spider-Man Minecraft Crafter. С Spider-Man Minecraft Crafter, Да. Така. Сега трябва да изчакам да ми зареди. Защото бях излязъл да пусна да се прави клипа. А не искам да ми ти да го направиш. Окей, много интересно. Направено от мен. Това е бабата, сега ще говори с тебе. Те беше, са бяхте били. Така. И сега сам да ми зареди. Че много ма дразни. Защото някой учи Ко се оригваш, бе, Мирослав? Не се оригваме, аз съм Мега БГ. Мега БГ, И след малко ще качим клип на Майнкрафт. Не на Майнкрафт. Носиш ли с телефона? Аз се казвам Spider-Man Minecraft. Така, на двете, и сега ще тръгнем да... Борбата ни, ето, той е от червеният отбор, аз съм от синият. Или обратно. И сега ще го бия. What the fuck? Бих го! С гумата го ударих в главата. Лошо. Да. И пак го бих с гумата в главата. То с бебешката количка много макив, много трудно мога да те убия с тъс. Сега пък този път аз се буснах. И си ударих главата в земята. Пак мене макив много. Пак ме би тос. 2 на 2 сми. И сега... И на мене ми лагна, бе. Лагна ми, човек, лагна ми. Почна да ми лагва нещо, бе. Човек направи дрифт. Да ме направи. Да, ме хора, нещо почна да ми лагва. Знаете ли как гадно почва да ми лагва? Оправя ми се, пак ми се разваля. Аз пак се обуснах във водата, паднах. И то след мене се хвърли във водата. И добре, значи червенци Spider-Man Minecraft Crafter печели хора. Така, да го направили толкова малък да е екипа. Така, сега ще изиграем още един рунд и да видим. И го качваме този клип в YouTube, но пак на битос. Бахти. То се самоуби. То спадна назад с... Този път пак го удари. Много. И на мене ми бъгва, бе. И бахти, да не го бях теглил. Пак да спечели, човек. Пак аз спечелих. Ти вече имаш мод. Ти преди играл ли си да си игра? Падна ти букука от камиона. Сега ще събери букука. Бахти. Така, хора, този път аз го бих. Това беше от нас. Хора, сега ще качим клипа.